И така намирам се в прословутия испански квартал на Рим, площадчето, и зад мене са прословутите испански стълби. Една от нещата, които трябва да дойдеш да видиш в Рим. Испанските стълби, и тук много хора се правят срещи. Едно известно място и за туристите, и за римляните. Прословутите испански стълби. Качвам се по тях. И от тук поглед към площадчето надолу. Многото хора, които са се събрали. Има някакво шадраванчето надолу. И улица отдолу. Улица, която е трупана с магазини, с сирки, с... Още една хубава новогодишна атмосфера в прекрасния Рим.